Здравейте, аз съм инженер Мурат Тюрк. Намираме се на западния портал на Тунел 1, част от проект модернизация на железопътен участък Елин Пелин Костенец, обособена позиция 1, железопътната отсечка Елин Пелин Бакарел. Участъкът между Елин Пелин и Вакарел е най-тежкият и труден за изпълнение от цялото трасе между София и Пловдив. Неговата приблизителна дължина е 20 км, като в обхвата му попада най-дългият железопътен тунел на Балканите и в България с дължина 6,7 км. Подобно съоръжение не е построено у нас от 50-те години на 20 век. В рамките на проекта ще бъдат изградени два двутръбни тунела, Тунел 1 и Тунел 2, с приблизителна обща дължина 15 км. Тунел 1, пред който се намираме в момента, е вече прокопан, като всяка тръба е с дължина почти 1 км. В момента тук текат дейности по изпълнение на вторичната облицовка, полагане на хидроизолация, монтаж на стоманени мрежи и полагане на бетон. Работи се още в Тунел 2, където се изпълнява първичната облицовка на конструкцията. Извършват се изкопни дейности с последващо укрепване чрез полагане на тунелни крепежни елементи, като монтаж на стоманени мрежи, монтаж на армоферми, изпълнение на анкери и полагане на пръскан бетон. Проектът включва още 8 броя мостови съоръжения, като единият от мостовете ще свързва двата тунела. Предстои модернизация и изграждане на двойна железопътна линия за скорост 160 км в час за пътнически влакове и 120 км в час за товарни влакове. Също така и нова гара Елин Пелин. Изпълнител на проекта е ДЗЗД Джендуй ЖП Елин Пелин с водещ партньор в обединението Дуйгу Иншаат. Турската фирма Дуйгу е с дългогодишен опит в областта на тунелното строителство, като за последните 10 години фирмата е изпълнила над 50 км тунели. Възложител на проекта е Национална компания железопътна инфраструктура, като финансирането е осигурено от еврофондовете чрез оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура. С реализирането на този проект ще се подобри свързаността по основната железопътна магистрала от направлението изток-запад, която е част от Европейския коридор номер 8. С стартирането на бетоновите работи започна и нашето партньорство с Сика България. Сика България е основен наш доставчик на химически добавки, които се използват при производство и полагане на обикновен бетон и пръскан бетон. Химическите добавки, които се доставят от Сика, са суперпластификатори, ускорители и фибри, като по-детална информация относно характеристиките на продуктите и относно техническите решения, които се предоставят от Сика България, ще ви предостави инженер Кунчо Вутев. Здравейте, аз съм инженер Кунчо Вутев и съм ръководител отдел бетон и инфраструктурно строителство в Сика България. Днес сме на Тунел 2, на участъка лот 1 от реконструкцията на железния път Елин Пелин Костенец. Като служител на Сика България, тук заедно с нашите партньори, които са главни изпълнител фирма ДЗЗД Джендуй, ние си партнираме като основен доставчик на строителната химия за изграждането на тунелните съоръжения. Нашите решения и продукти, които сме доставили на обекта, са ускорителите за пръскан бетон Сигонит 5601, с който постигаме високи ранни якости на торкрета, на първичната облицовка. Също така разработихме специално пластификатори за пръскания бетон, които са съобразени с удължената обработваемост, добрата изпомпваемост на бетона и набирането на ранни якости. За вторичната облицовка на тунелната конструкция също разработихме специално пластификатор, който е за удължена обработваемост, за ранно набиране на якости на бетона за вторичната облицовка. Също така доставяме макрофибри за армиране на пръскания бетон по първичната облицовка на тунелната конструкция, което повишава абсорбцията на енергия и носимоспособността на крепежа на първичната облицовка на тунела. Благодарение на нашите усилия, на нашата технология, съумяхме да посрещнем и да отговорим на нуждите на клиента за специфични продукти и специфични решения, свързани с бетона и неговите характеристики като пресен и като твърден бетон. Казвам се инженер Кристиян Камбуров и съм към тунелния отдел на фирма ДЗЗД Джендуй. В момента се намираме в източния портал на Тунел 1, който е готов и пробит. В момента текат дейности по вторична облицовка. Към момента се изпълнява първична облицовка по новоавстрийски тунелен метод, като си партнираме с Сика и използваме техни
продукти, Силонит 5601 за ускорител и фибри за нашия бетон, който е основна част от тунелната конструкция. Геоложките условия са тежки, като цяло са образувани от пясъчници и в този тунел, пред който се намираме, преминахме през пясъци и чрез новоавстрийски тунелен метод беше пробит. Новоавстрийският тунелен метод е един от основните методи в тунелното строителство, като изпълнението следват фази на изкоп, на временно укрепване, на задържане на масива и след това направа на вторична облицовка, която е финална за тунелната конструкция и е много широко използван метод и главно се използва в места, където са трудно достъпни или икономически несъобразни за други тунелни методи. Намираме се в западния портал на тунел 2. Тунел 2 е двутръбен тунел, дължината на всяка тръба е към 6800 метра. Към момента се изпълнява дейности по първична облицовка и след като бъде пробит, ще бъде най-дългият тунел на Балканския полуостров, железопътен тунел на Балканския полуостров.